Добър вечер, колеги. Намираме се пред централата на Националния фронт за спасение на България, където преди малко протестиращите буквално вандалстваха. Но, както и сами може да видите, вече часът е малко след 19.30 и от тях няма и следа, след като свършиха излъчванията на централните информационни емисии на казионните медии. Протестът на митингуващите всъщност приключи. Но нека да започна по хронология. Вяло премина и тази вечер. Обичайните бяха стотина човека, събрали се пред Министерския съвет. Около 18 часа към тях се присъедини една група от 10-20 млади момчета, които бяха оборудвани с вувузели, които издаваха невъобразим шум, както и с някакъв газ, който беше с изключително неприятна задушлива миризма. Първото, което на мен ми направи впечатление, беше, че те пресякоха самия булевард, за да стигнат до мястото, където се бяха събрали останалите протестиращи, абсолютно необезпокоявани от органите на реда. Те си пресякоха улицата, въпреки че долу има подлез, по който можеха да преминат. Малко след това, може би около 10 минути след това, един от тези протестъри, който пристигна всъщност с тази групичка млади мъже, беше задържан. По наша непотвърдена информация за притежание на наркотици, но не можем да потвърдим все още тази информация. След това, разбира се, имаше както обикновено и както всяка вечер музикално оформление на вечерта и около 19 часа протестиращите решиха да тръгнат на шествие към централата на НФСБ. Това, което също искам да отбележа, е, че за поредна вечер се потвърди, че протестът е политически дирижиран, тъй като отново се забелязваше присъствие на хора от партии и формации като БСП, Да България, Възраждане, Българска пролет, Протестна мрежа, общо взето обичайните, които присъстват, черните знамена, които всяка вечер са там, отново бяха държани от едри млади момчета. Та, по хронология, стигнахме до тръгването на протеста. Шествието тръгна в 19 часа, точно когато, както ви казах и преди малко, започват централните новини на казионните медии. След това стигнаха до централата на НФСБ, където около 19.15-20 започнаха да вандалстват буквално. Отново подчертавам, че присъстващи майки бяха много малко, по-голямата част от тях бяха едри млади мъже. Вие сами може да видите и какво се случва тук. Това, с което бе хвърляно по централата и по прозорците на Националния фронт за спасение на България, може да видите, е някакъв вид желе, което аз държа и в ръката си. Ето, с това желе бе хвърляно по прозорците и това е всъщност това, което виждаме, е в някаква пластмасова чашка. Между другото, тези пластмасови чашки също бяха хвърлени по прозорците, както и по органите на реда. И малко след 19.30, както ви казах, вече тук няма никой, тъй като, може би, излъчванията в новините приключиха и протестиращите се тръгнаха. Както ви казах, те бяха не повече от 100 човека, обичайните хора, които са всяка вечер. Това, което искам да кажа преди да завърша, е, че всъщност нека да напомним, да припомним как започна протестът. Той започна с искания на майки на деца с увреждания да се отпуснат допълнително пари от бюджета за следващата година. Тези пари, които те искаха, бяха отпуснати. Това са около 150 милиона лева, те бяха отпуснати, само че тогава протестите не спряха. Напротив, продължиха и то с искания за оставката на вицепремиера Валери Симеонов, което е абсолютно доказателство, че протеста е политически, исканията им са политически, протестите е политически и всъщност политически е дирижиран от хора, които имат една единствена цел да дестабилизират правителството, за да може то да падне. Това е за сега от тук, колеги. Утре в информационните ни емисии и новини очаквайте и повече кадри от самата вечер.